готи, ние сме и домакини в случая. И с мен, с партньорите в общината, господин Първанков, да представя с представителите на пожарната. Ще реализираме този проект. Той е в рамките на оперативна програма Региони в Пърсте 2014-2020. Държа да отбележа, че така да се каже, това е един от първите проекти и първият специално при връзка с пожарна безопасност, защото знам има още една област, която се опитва да кандидатства, може би вие след това ще допълните и по-точно да изпълните подобен проект, но реално проектът ще е стартирал вече и сме наистина първи в страната по приоритет на 1 изпълнение на интегрираните планове за градско възстановяване и развитие. Тъй като има цяла презентация, аз няма да се спирам подробно, само държа да отбележа, че е в размер на 586 000 бюджета. Моля? Да, 586 500. Проектът е много хубав и се надяваме нашата пожарка е една от най-хубавите в страната. Естествено, съвместно и с изпълнителите, и с партньорите. На тази връзка дава думата и на господин Първанков. Благодарим, госпожо Кралева. Ние също изключително много се радваме, че община Благоевград включи в инвестиционната си програма нашата сграда и тя ще бъде първата в страната. С проекта се цели да се подобри енергийната ефективност, както знаем, и още повече да се подобри работната среда. Ще бъдат подобрени условията на работа на служителите, които пък от друга страна е един от основните наши приоритети.